Минали мандат вкарана, защото беше така недоогледана според нас. И тогава възникнаха същия въпроси, които възникнаха и днес, беше изкарана от дневен ред. Значи разумно, без никакви допълнителни материали, без мнения, тази точка се вкарва пак с надеждата само и само да мине на сесия. Много неща има по тази точка. Първото е, аз двете най-важните, които искам да кажа са, че първото е, че ние пак даваме паркинги, пак махаме паркоместа на гробищата, където е изключително важно да има паркинги. А ние си даваме паркингите, къде ще паркират хората, вече това не ни интересува. А още повече, че има извършено мероприятие, че имота е отреден за паркинг. А в едно и също решение даваме част от паркинга, превръщаме в част от общинска собственост, а в същото решение променяме предназначението на съседни имоти, където от обществено обслужване могат да се почнат да се строят високи сгради. Средно застрояване там мисля, че беше 15 метра и на и третата точка си продаваме тази част от паркинга, която сме дектували на съседния имот. Аз мисля, че това е не в защита на обществен интерес, напротив, и това мисля, че не е нормално и правилно издържано, въпреки нали уверенията, че на юристите, че всичко е наред. Аз съм абсолютно сигурен, че това не е допустимо. Не приемам и аз така съм доволен, нали, че и доста от колегите разсъждаха по същия начин и това трябва да покажем вносителите на подобни предложения, че трябва да си подготвят нещата по редовния начин, по правилния начин.